овладях това изкуство. Да бъда всеки без да бъда никой. Лицето си превърнах в огледало и гледат в мен, но в мене не надникват. Играл съм всичко и сега играя. Играх всичко и сега играя. Една среща, която чакам от няколко месеца, наш специален гост. Е актьорът, който може да изиграе когото си поиска, да изпее каквото си поиска и да напълни която си поиска зала, не само у нас, а и по света, многоликият Виктор Калев. Благодаря за приятната покана. Аз благодаря за тези думи, не знам дали ги заслужавам, но... Напълно. Развълнуваме, благодаря. Добро утро и добър ден на всички твои зрители и на теб. Добро утро и добър ден и от мен, понеже аз се уча от най-добрите. Знам, че преди спектакъл вие си слагате малко парфюм, тъй аз съм си донесла парфюм, да прави така за късмет. Да. Ето да чуят зрителите, че слагаме. Имам си някакви, да, мои някакви си неща, които си ги правя преди представление, които ми дават друго усещане и самочувствие. Но първо започвам с молитва. Това ми е най-важно. Да бъде Господ с мене, моя татко да бъде с мен. И така, да мине представлението. Моля се и за себе си, и за целия екип, които са и зад мен, и пред мен. За хората, които са дошли и са отделили от времето си да ме видят, да мога да им дам най-доброто от себе си. Справяте се повече от добре, защото тези хора се връщат и продължават да се връщат, за да гледат грамофона, за който ще говорим само след минути. Не мога да не започна с темата на седмицата. Джон Малкович в София, добра новина и опашки за билети пред Народния театър, макар че ценовия диапазон е от 50 до 400 лева. И добрата новина е, че има опашки за театър и това е много... За мен е добра новина наистина. Сега цените не бих искал и не знам дали аз съм човек, който трябва да ги коментира, но по света, доколкото знам, и аз самия съм гледал представления, които струват не по-малко, но хората в другите държави, които са истински фенове, искат да видят тази драматургия, този актьор, тази пиеса, вероятно могат да си го позволят и стандарта им е друг. А тук мисля, че тези хора, които най-много искат да видят Джон Малкович или са истинските фенове на актьора, дори да искат, мисля, че стандарта им не го позволява и за съжаление не могат да си го позволят, особено за двама души да отидат. Може би трябва да си даде цялата заплата или пенсията. Понеже ние сме свикнали Виктор Калев да е забавен, да ни разсмее. Не знам колко от нашите зрители могат да си представят, че понякога Виктор Калев може да бъде и тъжен. Затова мога ли да попитам, кое е последното нещо, което така ви развълнува на тъжи? Аз съм като всички хора и се забавлявам, и когато трябва да ми е тъжно или се случват някакви неща, които ме натъжават наистина. И аз ги преживявам. Колкото и в годините да свикнах да не плача. Никога не се разплаквам. Предпочитам да плача от щастие. Това ми се случва на моите представления, на финала на представлението. Или когато хората ме чакат, като чувам някакви думи, които се отнасят до мен, дори не мога да възприема, че става въпрос за мен и да отговоря на това, което ми казват като думи, това, което ми пишат в социалните мрежи. Искрено понякога от щастие ме натъжава и разплаква, но от щастие. Не знам дали е нормално да се натъжаваш от щастие, но на мен ми се случва. Меланхолично е, за актьора е нормално. Но истински ме натъжават войните. Истински ме натъжават млади хора и деца, болни от тежки болести. Искрено ме натъжават възрастни хора, които нямат възможност да отидат на представлението на Джон Малкович, например, а искат и са истински почитатели на театъра. Такива неща ме натъжават, но не плача. Работата ми позволи
да съм част от грамофона още в неговия зародиш. И до ден днешен възхищавам се на огромния успех, на пълните салони, на преданата, лоялна публика, която ви следва всеки град в България и в чужбина. Обяснихте ли си вие успеха на грамофона? Абсолютно феноменален успех. Един човек, без оркестър, без други актьори, без никакви бек-вокалисти или гост-изпълнители, пълни сам, включително огромното успешно лятно турне и амфитеатъра в Пловдив. Оф, да. Ами, не, аз нямам обяснение. Изтръпнах, докато ми го казваш, защото това е истината, но ти благодаря, че ти го казваш, защото би било нескромно аз да го кажа. Но го преживявам всичко това, виждам го, случва ми се, понякога не мога да повярвам и аз самия. Не си обяснявам успеха, аз само знам, че трябва, за да си свърша добре работата и тези хора, които са дошли сега в момента, да им благодаря, че съм много благодарен на всеки един, който идва на моите представления, който отделя от времето си и от средствата си в тази ситуация, в която се намираме. За никой не е лесно, но тези хора го правят. Отделят от времето си, купуват си билет и идват и аз бих искал да дам всичко от себе си с много искренност, автентичност и убедителност се опитвам. И талант. Доколкото Господ ми е дал. Пъстър на актьорска игра, пеене, възпроизвеждане, имитация, изиграване. Без да се пестя по никакъв начин, независимо в Каспичан ли играе или в Мадрид. Аз играя по един и същи начин, като за първи и за последен път. И наистина, каквото е по силите ми и каквото позволяват качествата ми, се опитвам да го дам на хората, защото те ми дават своята обич и те са с мен тази вечер и аз искам наистина, когато си тръгнат, да ги заредя за поне няколко дни, да си мислят за това, което са преживяли, за това, което съпреживяваме, за това, което си съсподеляме. Не знам, нямам, аз също нямам обяснение. Идват хора за повече от един път, повече от 5, от 10 пъти. Понякога, като ми кажат или ми пишат в мрежите, че всеки път, когато аз съм в Пловдив ще бъдат една трета, може би, от хората, които вече са били. Това много ме радва и това ме кара да апгрейдвам и да променям, където позволява сюжета на представлението някакви неща. Има си да подготвям нови песни, да ги изненадвам с, може би, дребни неща. Не те чух, извинявай. Има магия в това представление. Наистина, може би, някои хора съпреживяват нещо, което от сцената припознават в собствения си живот. Може би им е терапевтично посещението по някакъв начин. Надявам се да е така. Понеже споменахте Пловдив, много искам да уважавам зрители и да говоря на вие, ами е малко нетипично. И на мен не е странно, от тебе си мисля защо. На мен ли говори, има ли друг човек в студиото? Ама дай да си говорим на ти, ако искаш. Добре, благодаря. Моля те, мисля, че не си разказвал тази история. Също си последната, може би, година не си имал така голямо интервю и благодаря за доверието да си тук. В Пловдив това лято се случи нещо почти магично, много необяснимо. Заваля дъжд по едно време, по време на грамофона. Можеш ли да разкажеш какво се случи тогава? 3000 души имаше в публиката. Ти нямаш слушалка, няма кой да ти каже, ей, вали, продължаваме ли, рискуваме ли, спираме ли? Като преди това отменихме едно представление, защото по прогноза на всички метеорологични проучвания трябваше да вали този ден, в който беше обявен грамофона. Променихме датата, за да нямат притеснения и хората, и за нас да е по-удобно. Точно пък този ден то пък не заваля, но деня, в който беше направено проучване, че няма да вали, то пък по средата на представлението, когато заговорих за колеги, които не са сред нас, които ми се е случвало да се докосвам до тях, наистина по много магичен начин започна леко, бавно и постепенно да вали един дъжд по средата на представлението. Нито да спреш, нито да върнеш хората, нито да продължиш на другия ден. Вече има друго представление. Така че за секунди трябваше да взема светкавично решение какво правим.
попитах хората, продължаваме ли, всички казаха да, ма ги помолих да държат на думата си, да не остана с двама и трима приятели или двама роднини, които само накрая с тях да споделям моите истории. Обещаха ми, че няма да се тръгнат и така и направихме. И аз, и те стояхме под дъжда, 20 минути някъде. Ама ти така, де са поетеса и продължаваш? Да, зад мене хората, казах на екипите, за да запази техниката и да няма някакъв токов удар, да защитят нещата, да покриват колони, пултове. Така че те трябваше да си работят, аз трябваше и аз да си работя. Хората останаха с мен до края. И беше наистина от магичните представления. Не всяко е такова. Пловдив е едно магично място по принцип, където бях античния театър, но и те самите хора там са много топли, много сърдечни, много са ми на сърце пловдивската публика. Кои градове предстоят сега? Знам, че има и турне извън страната. О, да, сега на 5 февруари ще бъдем в Малага, като преди това бяхме в Валенсия, Палма де Майорка, Мадрид. Много успешни представления, много, много хубави срещи имах, много специални българи има там. Въобще по света живеят много хубави хора и много хубави разговори. След представлението срещам се, чувам много хубави думи и за себе си, и ми е любопитно и за тях си говорим, за техните проблеми, за техните професии, за това те как се чувстват в чужбина. Има много запомнящи се срещи. Така че сега следва Малага. Най-скоро ще бъда на 5 февруари там. В Сливен ще бъда, доколкото знам, билетите са продадени. Ще правим второ представление. В София за февруари и за март месец са продадени билетите. Отново благодаря на всички хора, които правят това да е така, защото няма по-голямо щастие за един артист да разбере, че няма билети. И аз съм малко скучен, може би, в медиите, които ползвам в Фейсбук и в Инстаграм. Постовете са ми основно благодарности наистина към хората, които правят така, че моето представление да няма билети. Ако трябва да опиша Виктор Калев с две думи, това са скромност и достоинство. Кой те научи да бъдеш достоен човек? Не знам дали съм чак толкова скромен, дано да е така. Казват ми неща хората и ти включително сега. Аз не мога да се видя отстрани, не мога да се определя. Дано да е така. Не знам дали е хубаво или лошо да си скромен, но опита ми, живота ми, който съм минал до тук, поне ме научи да живея достойно и да съм от достойните хора. Така си мисля. Никога не съм искал или никога не съм бил лакей на някой или шут. Това го научих от баща ми. Каквото и да се случва, на каквато и да цена. И да е цена, има и достоинство. И бъди достоен човек, пази си достоинството. Не се продава и за каквото и да било. Така че, не знам, мисля, че поне се опитвам да запазя достоинството си, да не чукам по вратите, а на мен да ми се обаждат и да ме търсят. Не аз да търся, да се моля на някой и да вървя против себе си и принципите си. Прекрасен финал на нашия разговор. Значи лек полет до Малага, след това Валенсия. Не, Валенсия го минахме, да, дай Боже, Малага. Пак да се ходи. Ами, не бих искал да казвам елате, ма то няма билети. Аз казвам. Сега, доколкото знам, на 14 май мисля, че ще бъдем и в Виена. То е доста далече, но каня всички българи, които живеят в Австрия или в Виена. Тук има билети. Не знам дали са пуснати още билетите, но да следят. Моя продуцент, съпродуцент и менеджер Кирил Кирилов и Жур Пико редовно оповестяват къде ще бъдем, да следят там и заповядайте. За мен ще е голямо удоволствие. Благодарим. Да се споделяме. На добър час и ние благодарим, че споделихме тази неделна сутрин заедно. Ох, много ти благодаря, че беше толкова мила, толкова сърдечна на теб и на зрителите. Желая много здраве. Благодаря. Почитателска преданост, това е всичко. И огромно уважение. Благодаря. А ние продължаваме след рекламите.